Ники, какво стана, бе? Колата е супер, давай да търсим сега за жена ми, защото има 2 седмици до Свети Валентин. Айде бързо, искай панделки, глупости, всичко. Ай, влизай да търсим. Кажи сега, Ники, каква кола трябва да търсим на жената? Значи, трябва да е наистина най-доброто. Заслужава много си обичам, разбираш ли? Браво. До какъв бюджет трябва да я търсим? Няма бюджет. Колкото Нямаш кажеш, бюджет. няма бюджет. Щом нямаш бюджет, веднага първото, което ми идва на акъла е една Toyota Yaris да намерим. Ти май не ме разбра. Аз наистина си обичам, наистина заслужава добра кола, хубава кола. Чакай да помисля. Мерцедес Цела. Това няма да е нещо... Единственото условие, което имам, е да стигне до 14 февруари. До 14 февруари, когато трябва да е тук. Имаме 2 седмици. Мисля, че ми дойде нещо на акъла. Един Lexus искаш ли да изземем? 300. Това вече е избор. Това е добър избор. Слушай, най-важното хибрид да ти гори малко, да ни даваш много парички. Ай, съгласен е, да. Ей, той човек какво направи вече? Стана време да идва колата. Никакъв го няма. 1 hour later. Какво е това, бе? Леле! Жената много ще се изкефи. Ники, надявам се много да й хареса колата на жената. Браво! Това е колата, наистина. Ако искате и вие такава кола, на топ цена, свържете се с нас, mrcars.bg. mrcars.bg